It's Beer Club. В днешният епизод ще представя бирата Шоферхофер Хефевайзен. Бира Шоферхофер Хефевайзен е светла пшенична бира от немската пивоварна Радебергер Груп. Тя се приготвя от висококачествени съставки, благодарение на които има богат бирен вкус с нотки на плодове, пшеница, подправки и отчетлива нотка на карамфил. Характеризира се като млада, светла, чувствена и в същото време модерна и градска бира. Произвежда се от 1978 година във Франкфурт, известен като пристанище на древните франки. Шоферхофер Хефевайзен се определя като шампанското на пшеничните бири.